Здравейте, аз съм Ивайло Станчев, а това е новият епизод на подкаста Capital Green. Долу горе по това време на годината започват да се появяват прогнози за това каква зима ни чака. Дали ще е най-топлата в историята или ще е най-студената от 100 години насам. Общо взето обаче тези прогнози нямат особено значение, защото почти никой не се сбъдват. За сметка на това, сушата през лятото и пороите и наводненията от последния месец са съвсем истински, а резултатите от тях все по-видими за всеки. И точно за да дискутираме тези реални проблеми, съм поканил в подкаста днес министъра на околната среда и водите Петър Димитров, който между другото е един от най-големите експерти в страната по управление на водите. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Сериозни климатични аномалии видяхме тази година и предните, но да почнем с нещо по-актуално. Има ли вода достатъчно в язовирите в момента на база на нормите, които сме свикнали да имаме? Напоследък наблюдаваме изключително екстремни климатични явления, които се изразяват най-вече в повишената температура и по-сериозното засушаване през лятото. Очевидно видяхме ефекта от тях. По-голяма част от лятото бяха горските пожари, след това беше много сериозното засушаване. Комбинация с рекордно горещи дълги периоди. Категорично. Този юни, според Националния институт по метеорология и хидрология, който е нашия институт по мониторинг на климатичните фактори, количеството на водите, най-топлия юни, откакто има измервания. Нашите язовири, които управляваме водния ресурс, те са 52 на брой. Това са големите. Това са големите, да. Комплексни язовири, големите ни хидротехнически съоръжения. 12 от тях са предвидени за питейно-битово снабдяване. Към настоящия момент, към днешна дата, запълването на общия обем на тези язовири е около 65%. Това звучи добре. Това звучи добре, но на фона на миналата година, която обръщам внимание, също беше сушева. Тя е, тази година е поредната от 3-годишен период от съсушаване. Е с 11,3% по-ниско запълването на общия обем, предвиден за питейно-битово снабдяване. Тук факторите за липсата на питейни води са няколко. Основният фактор са намалените водни ресурси, които са с пряка връзка с хидроклиматичните условия. Това, че вали по-малко, нали, всъщност? Значително по-малко. И оттока на реките. Да, представих ви една графика. Тук много добре се вижда липсата на пролетното пълноводие. С червено е дадена миналата година общия отток на реките за страната, измерен към устието. А тази година, 24-та, е с зелено. Сами виждате, 72% е намалението на общия отток за юни. Като най-изразено намалението на този общ отток е за Дунавския водосбор. Там намалението е 82%. Само за юни. Много ясно се вижда липсата на този това пролетно пълноводие, което реално хидротехническите съоръжения регулират. Те го задържат. За да в течение има на годината го изпускат. И когато няма пролетно пълноводие, се получава това. Намалява се общия обем на резервуарите. В по-голямата си част тези съоръжения, големите хидротехнически съоръжения, са многогодишни, изравнителни и това влияе, но не в голяма степен. Тук трябва да се каже, че населено място, което се водоснабдява от тези язовири, 12 на брой, които МОСВ управлява водния, наличния воден ресурс, нито едно от тези населени места не е на воден режим. На точно воден режим обаче има други места, като Плевен, Ловеч, слушахме много. Точно така, точно така. Продължителното засушаване, високите температури, липсата на валежи и снежна покривка, меката зима с липса на пролетно пълноводие води до намаляване на оттока, както се вижда, на повърхностния отток, но води също и до намаляване на нивото на плитките подземни води, които са също основен фактор за водоснабдяването на населените места. Що се отнася до Плевен и Ловеч, аз съм от Плевен, семейството ми живее там. Ние сме от 80-те години на воден режим.
проблема там е точно такъв. Липсва голям язовир, който да липсва, ги... липсва водохранилище, да, което да регулира този отток, който го има пролета, но липсва лятото, mm-hmm, което има засушаване. И доколкото знам, колегите от МРРБ вече усилено работят върху актуализацията на проекта на язовир Черни Осъм. Успех, ако успеем да изградим язовир в следващите години. Ами, за съжаление, в последните 35 години са се изградили много малко такива съоръжения. Луда Яна, той питейния язовир, трябва да бъде готов до края на годината, така че се реши въпроса с водоснабдяването на Панагюрище и областта. Предвижда се продължаване на строителството на язовири в Кюстендил, който също е резервен. За последните 35 години сме построили два язовира. Но да, да опитаме да кажем нещо, като виждаме, че става все по трета година, все по-малко водни ресурси, какво може да правим? В смисъл, по-умно управление ли ни трябва, по-внимателно ли? Това беше основният фактор за намаляване на водните ресурси. Mm-hmm. Но за липсата на вода не са основен проблем те. Mm-hmm. Основният проблем за липсата на питейни води и недостига по-скоро на питейни води, това е ниската ефективност на ВИК мрежата. Както знаем, както и 80% загуби изтичат. И в някои случаи повече. Да. Очудваше факта, че дори и водоснабдителни дружества, които са изградили воден цикъл, ефективността е също толкова ниска. Става просто след инвестирани десетки милиони по програмите. Аз мога да бъда конкретен. Ми, да. При 95 милиона воден цикъл, едно водно дружество, загубите му са 82% и нещо. След изпълнение. След изпълнение на този воден цикъл. А има и добри примери. Например, те трябва да показват ВИК Враца. В миналото, преди водния цикъл, ползваше 24 милиона кубически метра вода за питейни нужди, сега ползва само 9. След добре изпълнен воден цикъл. Два пъти намаление. Точно така. Това е бъдещето. Иначе загубите са ни колосални. Има някои ВИК-та, които са лидери в това отношение. Но и не предприемат мерки. Което е То е интересно, че до сега някакси може би не се забелязва, защото язовирите пълни, пролетни пълноводие, вода достатъчно, тече, обаче има. Ами, и в един момент, като е почне да намалява... Така. Не е точно така. Аз ви казах с племен от 80-те години. Да, да решим. Тук по-скоро в миналото е имало достатъчно води, защото ние сме имали много широкомащабно изградена хидромелиоративна мрежа. Напояването, което същевременно и отводняването, което е работило в синхрон с тези съоръжения на ВИК инфраструктурата. С течение на тия 35 години голяма част от тези хидромелиоративни съоръжения са изолирани, да, унищожени. По-скоро вече всичко е унищожено там. А не всичко. Аз виждам колегите от напоителни системи как се опитват в последната година да предприемат някакви действия, и колегите са ги предприели с основните канали, напоителни канали, които се ползват значително. Това е начина да се почне от голямото ползване, за да се ремонтират, за да намалят съществено загубите. Там тук загубите идеята са огромни. Каква е, като напояваме и подпочвените води се подхранват от това ли? Как, в смисъл, каква е идеята, че като има напояване... Да, най-общо казано е това, но по-скоро, когато имаш водовземни съоръжения, поле с водовземни съоръжения, в миналото са предвидени уводнителни ровове около тези съоръжения, които се уводняват от съществуващи в миналото язовири. Например, за Плевен, това са водоснабдителните групи Биволаре, Долна митрополия Ясен и Крушовица. Долна митрополия Ясен и Биволаре са водоснабдявали от един язовир, доста сериозен в миналото, Вълчовец, който сега е Нива. Няма го. Няма го. Напоителната система Голяма Вицка е прекъсната до язовир Горни Дъбник и нататък няма вода. Крушовица водоснабдява, но другите воднителни ровове на другите системи не се водоснабдяват.
Това е била начина на, това е било начин на възстановяване на, на град Плевен в миналото, който беше изключително промишлен град и ползваха много големи количества вода. За, за пример, мога да кажа, че Холандия и Южна Германия ползват вода за питейни нужди точно по този начин. От Рейн с припомпване в уводнителни рова. А примерно, като казваме Плевен, а то може би важи за цялата Северна България, нали? Река Дунав все пак не е най-големият източник на, на сладка вода, който отчитаме като наш. Разбира се. Но май не го използваме изобщо в момента. В момента изобщо не се ползва. Да. В миналото е широко използван, като започнем от Гомотарци при Видин, та до Мало Преславец при Силистра. Една от мерките, които в тази работна група разглеждаме, това е възстановяването на помпената станция в Преславец и цялата напоителна система на Малък Преславец. Това са 1 милион декара между Русе и Черно море в най-засушения район на държавата. Това са Лудогорието и Добруджа. Трябва да се това е съществуваща помпа, система. Четири помпи да, с мощност 60 мегаватта. Да. Инфраструктурата съществуваща. Uh-huh. Просто трябва да се възстановят помпите и съвършените съоръжения, защото те са унищожени вече. Какъв е шансът това да се случи, примерно, да речем, близката година? Доста голям. Доста голям е да се предприемат действия по възстановяването. Основно трябва да се прецизират помпите, които трябва да се монтират, дали са подходящи, какви да бъдат. А как би функционирало едно такова съоръжение, в смисъл 60 мегаватта, това означава съществени разходи за изпомпване, някой трябва да плаща разходите, това са земеделците, които ще получават напояване. На фона на нуждите на вода, това да, са незначителни разходи. Предполагам, но все пак нали трябва да е уредено някакси. Да, разбира се, колегите от напоителни системи... Те си действат под стандарта там, както да. Си. Това е техен ангажимент и те ще си го свършат. Но като говорим за липса на вода тук и там, последните седмици се появяват немалко снимки на няколко язовира, които така изглеждат сравнително празни, например Копринка, Пясъчник, Тополница. Там каква е историята? Защо са така... Язовир Пясъчник в миналото е предвиден за напояване на площите между Пазарджик и Пловдив. Там се гледа основно ориз. Изисква страшно големи количества вода. Язовирът е огромен, той е 208 милиона кубически метра, но за съжаление няма собствен водосбор. В миналото нашите инженери са проектирали така това съоръжение, че то да ползва, да припомпва води от Марица и да ползва водите, които идват от Баташкия водносилов път и каскада Белбекен Сестрил. Това е през цялата година, те припомпват вода и се готвят за сезон. За съжаление, пълнят го с помпи през пълноводието и този през язовир няма друг шанс да се напълни, тъй като е изграден един много малък приток, който лято време е пресъхнал, останал част на годината и е незначителен. В миналото тези помпи са унищожени или изчезнали, нямам представа, но в момента липсват. И този язовир в рамките на 10 години от 208 почти пълен издържа на ползване 10 години и сега почти в него няма вода. Докато не се възстанови тази помпена станция, доколкото ми е известно, колегите от напоителни системи и работят и за нея. Даже има и възложено проектиране. Но това означава, че другото лято може да няма опция от там да се използва някакво напояване. Другата година няма как да има оттам ползване, тъй като този язовир събира водите, които ги изпускаме през каскадите, енергийните ни каскади през цялата година. Не е възможно да се напълни изведнъж в рамките на дни. А реално? Това е цял процес. Тези води, които са ползвани за производство на електроенергия, да ги качиш в този язовир и да ги ползваш и за напояване, вместо да се оттичат. Но когато и общите води са по-малко и когато и намаляш производство на електроенергия, защото няма отток и то още по-малко стига за язовир. Категорично. Тук ползват едно водохващане, което е с ограничен обем, около 1 милион. Но когато заработят при нужда вецовете на каскада Белмекен, на Сестри му и Баташки водносилов път, това се получава голямо количество, което напоителни системи не могат да го усвоят. То прилива. И затова е направен този язовир. Да, да, да.
пясъчен, който е специално за, за напояване на тези територии. Както и Копринка. Копринка също е строго, строго напоителен язовир, който е едногодишен изравнител и е съвсем нормално в края на сезона да е с ниско запълване. Но споменахте водите, които изтичат към Гърция и Турция. Това е една такава много дискусионна тема. Появява се от време на време в пространството. Имаше пролета, мисля, че един от вашите предшественици, Асен Личев, беше повдигнал публично, че има някаква спогодба, колко води да даваме на Гърция и Турция, колко може да им отпускаме, да си ги пазим ли за нас, особено в периоди на суша в момента. Почва да става това доста такава, как да кажа, ценна суровина, нали, водата, при кой ще изтече и как ще изтече. Всъщност, вярно ли е това, че някаква спогодба е изтекла това лято между България и Гърция и изобщо какви са отношенията ни с съседите за водните ресурси? Това лято на 9 юли изтече 60-годишното репарационно споразумение с Кралство Гърция, сключено между Република България и Кралство Гърция в 64-та година. То е за определен обем от оттока на река Арда, използвайки нашите регулационни съоръжения, трите ни огромни язовира. По това споразумение България се задължава да отпусне определено количество вода в периода май-октомври, като същевременно нашите съоръжения трябваше да работят на подчинен режим на гръцките нужди. Какво значи това да го уточним малко на подчинен режим? В смисъл, те казват кога може да работим, кога не, защото точно те после са след нас и поемат водата. Тук интересът на България е, че ВЕЦ-овете, водно-електрическите централи на НЕК, които са, те са изключително големи мощности, те се ползват за задоволяване на върховата потребност от електричество. Това е в пиковите часове. Да. Тези съоръжения се ползват, защото могат да се бързо се включат, бързо се включват, и бързо да се изключат. И от тук проистичаше по-малки интерес за нашата държава и това е елемента на това репарационно споразумение, което по своята същност е финансово. Ние изплащаме някакви задължения. Това споразумение, чрез водата. Да. Това споразумение изтече на 9 юли. Имаше работна група, която се създаде още миналата година с заповед на премиера Денков и ръководител министър на околната среда и водите господин Попов. Към този момент включиха се всички заинтересовани министерства в работата на това, по това споразумение за изработването на национална позиция още преди то да изтече. Като тук на база на информацията, която ни се предостави от Националния институт по хидрология и метеорология и НЕК, язовири и каскади при преките наблюдения на оттока, се констатира, че от 64-та до сега оттока спаднал с около 20%. Поради липса на вода общо или? Поради хидроклиматичните условия, за които говорихме преди малко. Също следва да се отбележи, че оттока в река Арда, естественият отток в река Арда, който не е регулиран от нашите съоръжения, е значително по-малък, отколкото водните количества, които иска Гърция. Но пък същевременно за нашите нужди на електропреносната ни мрежа, ние отпускаме повече води, отколкото на тях им трябва. Среч, ние за да произвеждаме ток, консумираме повече вода и те точно стича при тях. Ние регулираме оттока пролета, и в същото време, но лятото използваме тези, и зимата за тези количества за производство на електроенергия. Като количества, които изпускаме в периода май-октомври, те са значително повече, отколкото искат гръцката страна. По това споразумение, репарационно споразумение, гръцката страна е имала едно единствено задължение и то е било да изгради съоръжение, регулиращо съоръжение на тяхна територия. Това така и не е направено. Оттам проистича и нуждата от ново споразумение с България, тъй като ако те имаха такова съоръжение изградено и си бяха изпълнили ангажиментите, изобщо нямаше да търсят споразумение с нас, тъй като ние пускаме по-голямо количество вода, отколкото е нужно. Да. Въпросът е, че не могат да го задържат при себе си. Точно, за да те не могат да усвоят това, което ние пускаме. От тази гледна точка
и предвид, че комисията излезе с работната група излезе с едно с един доклад и предложение за национална позиция, в която най-общо гарантирахме исканото количество на гръцката страна, но намалено с 20%. Mm-hmm. Като същевременно за това количество, ако не е в нормалната работа на Националната електрическа компания, гръцката страна следва да заплати. Ако иска още вода да плаща вода, разбира се, ако е извън рамките на нормалната работа, на нуждите на българската енергийна система, се предвиждаше заплащане на тези. Значи, грубо количества. Казано, няма нищо вярно спекулациите, че Гърция не изпива водите. Да, но този доклад не видя бял свят. Внесе в Министерски съвет, не видя бял свят. Сега с заповед на премиера Главчев отново се създаде такава работна група. Да препотвърди прилихата. Аз бях ръководител да потвърди това, което беше направено преди, но и да вземе решение за действията на държавата до, както има някакво стабилно, редовно правителство, което може да сключи нова спогодба с гърци. Която сигурно ще е пак 50 години, 30 години, 20 години. Нещо вероятно, по-дълго, не мога, няма да е за една година. Не съм специалист по темата, но това бяха условията, в същите условия, но тук се предостави възможността на Националната електрическа компания да сключи директно споразумение с гръцки оператор за определени количества вода, но обръщам внимание, това е водата, която преработва НЕК. Няма вече предвидени количества за гръцката държава отделно. Както е било по този репорационен договор. Тогава всяка пролет се е събирала работна група, която определя количествата по месеци, седмици, дни, часове, за да се разпредели това водно количество. Сега гръцката страна ползва единствено водите, които са предвидени за НЕК в момента. Впоследствие може да има някакво друго споразумение, което има редовно правителство, но така седат нещата в момента. Да не стигнем в бъдещето в някакъв момент на тъй наречените водни войни между държавите. Кой ще има вода за пиене, кой няма да има. Почва да става сериозен проблем. Като че. Нищо чудно. Да. Нищо чудно. Ако си спомняте, като бяхме по-малки, се казваше, че цената на водата ще мине цената на нефта и на златото. Това се случва, но с бавни стъпки. Сами наблюдавате, че в Централна Европа от години, може би вече десетилетия, се наблюдава страхотно засушаване. По чиста случайност България не се наблюдава този процес така драстично. Въпреки, че го имаме, но... Имаме го, наблюдаваме го, но не екстремално, както е, например, във Франция. Да. Река Луара пресъхна миналата година. Голямата плавателна река Луара, най-голямата река във Франция, пресъхна миналата година. И това е второ пресъхване в порядъка на 4 години. Река по-също пресъхна. В Италия. В Италия. Обръщам внимание, че това пресъхване беше веднага последвано от наводнение. Страхотно наводнение. Ние пак бяхме в периферията и по чиста случайност не пострада държавата от това събитие. Ама и сега при последните наводнения в Централна Европа пак се разминахме. Мина в Гърция, мина в Румъния, преди ние останахме точно по средата. Много беше притеснителен момент, че температурата на водата август месец, към края на август, на море. Беше на морето, температурата на морето. Август месец беше 28 градуса на Черно море и 29 беше на Егейско. По чудо не дойде студен фронт от Северо-Исток, за да стане някакво циклично събитие по Черноморието. Дойде малко по-нататък, когато температурата падна и дъжда се извалява в две общини, които мога да кажа, че бяха подготвени. Но те са едни от много малкото в страната. Това са Царево и Белослав. Но Царево миналата година видяхме какво се случи. Да, защото нашата инфраструктура, особено по Южното Черноморие, тя е неадекватна за съвременните хидроклиматични условия. Просто е неадекватна. Моста, на който загинаха хора, той беше
изграден в миналото от три съоръжения. Едното беше от съоръжение със суха зидария, вероятно е било за каруци и пешеходно съоръжение, след това е изградено от бутобетон по-голямо и накрая от стълнобетон още по-голямо съоръжение. По чиста случайност в миналото това съоръжение се е разрушило, но ето го, парадокс. Другото съоръжение, което се разруши, беше един понтонен мост, който имах чувството, като го видях, че всеки в селото, каквото имал налично и свободно, е, го донесъл там да го подпре. Да. И като говорим да стигнем и до Турция, многократно в летния период турската страна се обръща по дипломатичен ред към нас за осигуряване на някакви водни количества. За съжаление, по Марица ние нямаме регулиран ток и не може да осигурим такива водни количества. Само това, което изтича след ползването от наша страна. Марица също ние ползваме ефективно, но това е друга тема. Другия вариант за доставка на вода към Турция е по река Тунджа. Там имаме регулиран ток в средната Тунджа, но това е един от районите, които също е изключително много засушен. Много засушен. Това е Североизточна България и басейн на река Тунджа. Това са най-засушените райони. А с Турция ние някакви спогодби? Не, нямаме спогодби и до сега не сме пускали никакви водни количества. Но ако се върнем за наводненията, защото нали след той, доколкото така виждаме съвременния климат или климатични промени, екстремалности, които се случват, то е суша, наводнение. Много горещо, рязко застудяване. Нали? Няма ги те плавни сезони и това смяна на климатичните проявления. И в един момент, докато се готвим за сушата, трябва да сме готови да реагираме и на наводнението. Точно така. Аз за това казах, че по чиста случайност интензивният дъжд се изваля в две общини, които са подготвени. А с какво бяха подготвени? Изчистени са деретата. Системата на отводнителните канали беше изключително добре поддържана. Това се отнася за община Белослав. Включително и облицовани канали кмета изгради. В течение на годините той изпълнява всичките препоръки и предписания на басейнова дирекция и се видя ефекта от това нещо. А как може един кмет да има финансиране, да осигури финансиране, да изпълнява, а другите да не го правят? В смисъл, те казват няма пари. Поне това сме чували най-често. Тук трябва да стане много ясно ролята на местната власт. Тя е от изключителна важност. Те са най-близко до хората, най-близко са до проблемите и много добре знаят къде са тези проблеми и какво трябва да се направи. Когато в големия град е ясно, или в малкия, който има канализация, там е ясно. Повърхностният отток, от какъвто и да е дъжд, той се поема от канализацията и се отвежда. Но в населените места, които нямат изградена канализация, повърхностният отток и защитата на вредното въздействие на повърхностните води се осъществява от едни охранителни отводнителни канали около самото село и през него. За да не стигат водите до там. За да не стигат водите до населението, до гражданите, до собствеността на гражданите. Наблюдавам в по-голяма част, че тези съоръжения са унищожени и не се възстановяват, което е по-трагичното. Ето, община Белослав поддържа тези съоръжения, изпълнява предписанията на басейнова дирекция и не се стигна до катаклизъм. В по-голяма част от населените места се наблюдават точно този тип наводнения, които, ето, например, наводнението в Северозапад от миналата година, наблюдава се изваляване, не толкова интензивно, но скатните води заливат особено пък, ако са високата част на селото. Да, високата част на селото, а не ниската, където реката дренира. Наводнението беше в високата част на селото миналата година и се заляха къщите, които са сравнително високо, не тези, които бяха долу в коритото, до коритото на реката, която много бързо отведе тези количества. Това е точно поради липсата на тези отводнителни канали. И ми направи впечатление, че, примерно, посещението на село Говежда след наводнението,
там кмета много добре знае, че липсва канала, защото беше направил усилия след при този интензивен дъжд да пребута земна и скална маса, за да спре този скатен отток. А каналите липсват, защото се използват за нещо друго? Не, те са унищожени. Унищожени са от земеделците. Не се поддържат, унищожени са. От тежка селостопанска техника. Това е факт. Това е факт. И все по-често се наблюдават такива наводнения, които не предполагат да наводнят населеното място поради интензивността на дъжда. Mm-hmm. Наводняват са при малка интензивност високите части на селото. Mm-hmm. Което е изключително парадоксално. И вместо да предприемат действия кметовете, местната власт, това не са скъпи мероприятия. Примерно един такъв канал под поддръжката му и рехабилитация му ще струва 20-30 хиляди лева, а не след щетите десетки милиони лева за това нещо. И нещо друго, което наблюдавам по предписанията на басейновите дирекции, които всяка година, пролетно месено време, минават през всички речни корита и определят тези участъци от реките, които са с нарушена проводимост. Прави впечатление, че по-голяма част от мерките, които трябва да се предприемат, по-точно 72%, не изискват финансиране. Те може би точно за това не са предприемат. Извинявайте, но ние сме свикнали всичко да е с обществени поръчки. Не мога да кажа какво. Но 72% от тези мерки, те не изискват финансиране. Или изискват съвсем малко финансиране. Това е почистване на строителни и битови отпадъци, паднали дървета в коритото, храсти, които нямат място там. Това е в най-общия случай. Но масово тези предписания не се изпълняват. Като изключим няколко общини, по чиста случайност... А глобата каква е? Ако не го изпълниш, какво следва? Глобите са по закона за водите, те не са големи. И може би и това е причина. То би трябвало да е някакси чисто човешкото мислене, като виждаш за какви щети става въпрос. Елементарна превенция, обаче ние в превенцията сме никакви във всяка област. Нали? Дали здравеопазване, енергетика, околна среда. Тези области мога да коментирам. Не, чисто човешки, да. Да, да. Така е. Така е. Очевидно се изискват много малко усилия. И част от кметовете ги предприемат. Наистина, много малка част, но ги предприемат. И то е видно. Да се надяваме, че няма да има някакви тежки валежи, които да изненадат пак и да после да се обясняваме кой е виновен и какви мерки да направим, да чертаем планове, които да остават. Вижте, свидетели сме на все по-ясно изразени екстремни климатични явления. Това се е случило в миналото, за съжаление в бъдещето очаквам да се случва по-често, но това, което виждам, ни дава само една обща представа какво предстои, какво е бъдещето, но тук е много важно да се привлече науката към този процес и мога да кажа, че ние вече сме привлекли научната общност и работим усилено по тези въпроси, както видяхте... Форума на IPCC в София. 61-та сесия на IPCC. Това е между правителствения панел на ООН по изменение на климата. Това е най-голямото научно събитие в световен мащаб. И това, че се проведе в България, е плод на нашите усилия да се появим на климатичната, дипломатична карта на света. Тъй като самото събитие беше сравнително затворено там, където учените работиха, достигнаха ли до някакво общо решение, което разбира се, това общо решение, то беше концентрирано като основно градските реки и изобщо ландшафта в населените места. Това, което говорим в момента, това нещо ще бъде представено на правителствата на съответните държави за съобразяване с научните изследвания в рамките на миналата година в целия свят. Постиженията на тези учени. Това е целта ни, за да разберем какво ни чака и за да образуваме научно, чисто научно. И какво правим ние? Ето, миналата година след наводненията в Царево констатирахме, че изследванията и методите на изследвания на оттока
и определяне на максималните уразмерителни водни количества на малки и средни водосбори не отговаря на съвременните климатични изисквания. Написахме доклад на тази тема към Министерски съвет с конкретни мерки. Пак не са толкова скъпи. Ама май много не ги изпълниха там. От Министерски съвет нищо не излезе отново. Това е от миналата година е внесено. Одобриха доклада, но програмата с коригиращи мерки не беше одобрена. Не знам по какви причини. Написахме няколко напомнителни писма, включително и министър Юлиан Попов към този момент докладва на Министерски съвет. Мога да подозря, че постоянните избори и смяна на правителства са отнели вниманието от по-важните за решаване проблеми, ама това е моя спекулация. Винаги може да има и такава спекулация, въпреки че това е много притеснителен факт. Абсолютно. Много притеснителен факт. Това значи, че всяко едно уразмерено хидротехническо съоръжение не е актуално към съвременните условия. Има нужда от цялостен преглед на системата. Да, то е заложен. Нимехе могат да го направят. Устойностили сме ги тези корекционни мерки. Колкото и странно да изглежда, една от мерките, които дават добри резултати, това е оповестяване на населението. Оказва се в... Просто да информираш. Царево, да. Че ние не знаем какво да правим при... Масово гражданите не знаят какво да правят при обявено бедствено положение. Хукват да бягат. Наложи се да сирената да оповести два пъти този феномен и тази опасност. И как да ви кажа, ако не беше полицията, ако не беше човешката намеса, наистина имаше човешка намеса, но човешката намеса спаси животи. Настава паника и в паниката се взимат най-грешните решения. Обикновено. Не бих казал точно паника, неинформираност какво трябва да се прави при такива събития и типично балканските черти. Абе, аз ще мина пък. Ужас. Обаче споменахте градските реки и аз се сетих за нещо, което беше тема на предишния министър Юлиан Попов за реките в София. Той искаше да ги изчисти, да станат... така да се зарибят, да се каже. Нещо прави ли са по тая тема? Това имаше и ефект. Имаше и ефект от тази офанзива, която предприехме в края на мандата. Всички ВК оператори знаят точно къде са конкретните проблеми на една водопреносна и канализационна система. Ето, това е типичният случай. Както е с ефективността. Всички ВК-та знаят конкретно къде се излива най-голямото количество отпадни води. Ние го локализирахме. Излива се нерегламентирано. Нерегламентирано. Да. В София, за град София, единственото регламентирано с разрешително място на заустване, това е Кобратово и точката на заустване в река Искър. Няма друга. Всичко след друго е нерегламентирано. Да, опитах се да кажат колегите, че това представлява дъждопреливна шахта, но не е така. Не беше така. Не беше от дъждопреливната шахта. Както и да е, локализирахме този участък, както и няколко други и много бързо Перловска река се изчисти, че даже и се появи риба при пробонабиране. Тя видимо се изчисти. Видимо се изчисти. Значи може да се направи някакви неща. Това искам да ви кажа. Абсолютно е възможно поне на първо време да се спре голямото замърсяване, както и при водоснабдяването да спрат големите течове. Да. Не, аз всяка година, откакто съм бях заместник министър, това е продължение вече на 3 години, всяка година пролетно време събирам Министерството на регионалното развитие, ВК-тата, по чието управление са най-критични на инфраструктура и друга среща с Министерството на земеделието и напоителни системи относно текущите проблеми. И посочваме конкретни проблеми. Например, за град Шумен, довеждащия водопровод от язовир Тича, тече от години. И то доста голям дебит. 3 години повтаряме едно и също и
Лошото е, че тази вода изтича, плаща се най-вероятно, или не, са, не знам как е точно, от хората, които би трябвало да. В смисъл, заради нея е по-скъпа водата на крайния потребител. Не знае методите на изчисляване. Да, колкото знам, че загубите се плащат от крайните клиенти. Те са огромни. Така, огромни че... са и, и прави впечатление, такива ВИК оператори, които са страдали от безводие, били са на режим и не предприемат мерки. За мен е учудващо. Наистина. Много учудващо. Ето, например, Перник. Да. Бяха на режим... Преди 2 години, 3. Не, 4. Да, 20-та година края, 21-та. И до момента са едно от ВИК-ата с най-големи загуби. А нали, и до момента. Имаше държавна финансова подкрепа. Ами, ето, това е учудващо. Организирани... Ето, ето, това е учудващо. Другото, което е учудващо за мен... Програмата на общинските проекти 2024-2026, доколкото знам, бюджетът е около 6 милиарда и половина. Повечето общини са включени в нея. С конкретни проекти. Конкретни проекти. Към бюджета специално гласуване. Аз не видях някои от тези кметове, които ги гледахме по телевизията и казваха колко е безводно и как нямат питейни води, не видях да акцентират и да насочат тези пари към ВИК инфраструктура. Предпочитат със сигурно спортни площадки, градинки. И може да си направите едно запитване до Министерството на регионалното развитие и ще, сами ще разберете. Преглеждали сме ги. Има, има и не да. Лоши проекти. Едно от предложението на тази работна група за безводието е да се преоценят точно тези общински проекти. Да се използват средствата. И, разбира се, това са средства, които пряко могат да доведат до подобряване качеството на живот на на хората и на гражданите, защото една добра тенденция се наблюдава в България. Вече българина има нужда от качество на околната среда, от качество на живот. Наблюдаваме го. Еми, време е да се обърне не само от, вкъщи да ни е добре, но и отпред пред блока, нали, да разбира е хубаво, пък и в града, в който живеем. Но ние фокусирахме този разговор изцяло върху проблемите с управлението на водата, сушата и наводненията. Но на финал да кажете, кои са основните приоритети в момента пред Министерството на околната среда? Нещо важно има ли, по което трябва да се работи, на което да обърнем внимание, да следим? Основно сега в момента всичките усилия на Министерството на околната среда и водите са съсредоточени върху решаване на този, точно този въпрос, свързан с безводието, така нареченото безводие. То е липса на питейни води, което е много сериозен фактор, причинен от комплексни причини, най-сериозната от които е съновлените водни ресурси, които са свързани директно с хидроклиматичните условия. И втория голям проблем, това е липсата на ефективност. Участваме ефективно в работната група, която създаде със заповед на министър-председателя. Търсим решения на краткосрочни, средносрочни, дългосрочни на, проблеми, които не се решават, те така с магическа пръчка, те изискват доста време, и доста цялостен ресурс. Подход. Цялостен подход. Да. И, търсим точно тези малки детайли в цялата ситуация, които биха могли да подобрят положението на хората сега. За да се види сега. Да, това е ефекта да намерите малки стъпки с голяма ефективност. Точно така. Както беше с Перловската река. Да. Съвсем, които не струват кой знае какви средства. От друга гледна точка, много ефективно започнахме работата с областните управители и кметовете на общини във връзка с предстоящото есенно пълноводие и очакваните валежи. Басейновите дирекции в момента изготвят доклада, който есенният доклад, който ще бъде представен на Министерски съвет. Това е направено разграничението на тези засегнати участъци с намалена проводимост на три категории. Първата категория е такива участъци, които пряко застрашават живота на хората и собствеността на гражданите. Втората категория, които застрашават пряко критична инфраструктура. И третия е такива, които не се очаква някакво по-сериозно въздействие. Прави впечатление, че основният дял на тези участъци с намалена проводимост, те са свързани основно с категория 1, т.е. пряко застрашават живота и здравето. Което вече е сериозен проблем. Да, да, сериозен проблем е. Това са около 70% от всички случаи. Имаме ги по басейнови дирекции.
предприемат се действия, основно пишат някакви наказателни постановления, актове, които не вършат работа. Но тук основният проблем е, че масово кметовете на общини и областните управители не знаят как се финансира подобна дейност. Не може масово, да, аз преди 2 години направих една презентация, онлайн презентация с тези участъци на областните управители. С първата беше тази, да представим участъците, втората беше как се кандидатства и добри практики. Mm-hmm. Областни управители, да, които са взели финансиране. Тъй като към онзи момент ми направи впечатление, че масово го няма това искане за финансиране към компетентния орган. Компетентният орган не е министъра на финансите. Компетентният орган е комисията по бедствия и аварии към Министерски съвет, която е определена за компетентен орган по член 140 от Закона за водите. Mm-hmm. Това е компетентният орган. И след Карлово, когато беше бедствието в Карлово, mm-hmm. ние изкарахме всички проекти, които бяха подадени за финансиране към тази комисия. Те се оказаха 12 за 13 милиона лева. Само един областен управител беше подал документи за финансиране. Това беше областен управител на Перник, който е изключително деен и затова все още е областен управител. Той беше подал по съответния ред. Какво се случва на практика? На практика, когато басейнова дирекция констатира нарушена проводимост, областният управител или кмета на община пуска едно писмо до министъра на финансите с дайте ни пари. Дайте ни определено количество пари, без да се обосновава. Да, да, да. Но дори да се обосновава с проекти точно количество на стойност на сметка, министъра на финансите е некомпетентен орган, за по да отпусне тези пари. Член 140 е категоричен, много ясно са разписани правилата как се кандидатства, с какво се кандидатства и при какви условия се кандидатства. И всъщност не става въпрос за някакви чутовни суми, нали, ето 12-13 милиона, ние сме свикнали да се раздават стотици милиони за така какво ли не. Така се спомням приблизително. Да. Бяха 12 проекта вкарани общо за цялата държава по съответния ред към тази комисия за 13 милиона лева. Но ефектът от тях може би би бил значителен, ако се предотвратят щети, да, човешки животи. Да, ето аз пак ще дам за пример Белослав. Да. Кмета на Белослав изпълнява абсолютно всички предписания, които му дават компетентния орган, басейнова дирекция и РИОСВ. И затова просто при този дъжд там терена е много особен и опасен. Нямаше такива катаклизми, нямаше загинали хора, нямаше унищожени заведения. Ми да си пожелаем повечето кметове да са като този на Белослав и областните да са като този на Перник. За това давам пример. За добрия пример трябва да се казва. Ето и повечето управители на ВИК дружества да са като управителя на ВИК Враца. Да си намалят консумацията близо 2 пъти. Три пъти? Да, близо 3 пъти, да. Това може да си пожелаем. Наистина имаме добри примери и те трябва да се посочват. И аз благодаря за този разговор. Надявам се да сме били полезни поне с обясненията на някои неща. Благодаря ви, че бяхте с нас в епизода на Капитал Грин. Очаквайте ни отново следващия месец.